да си добре в моят канал. Тук ще мога да откриете доста от тези дългите истории игри без хорор, понеже не съм такъв голям фен на тях, но може би по-нататък може да разсъкаме някоя хорор игра. И така, значи двете игри, които ще цъкаме в момента ще са The Batman Arkham Knight и The Witcher Wild Hunt. Ще има League of Legends and нали, CSGO. Като цяло, да, нали сте, че по принцип ви лъжа в канала какъв ми е компютърът. Това ми е компютърът като цяло. Ето тук в това. Единствено слава в компютъра в момента ми е захранването, хардът и процесорът. Може би по-нататък ще мина към едно 500 вата захранване или 600. Ма доста по-нататък всъщност е това, защото в момента това ми стига за захранение всичко нужно в компютъра ми, както също и видеокартата. Така че да. Това, което искам да знаете е, че този канал ще откриете доста забавни моменти, игри и така нататък, които съм играл с приятели, но като цяло стори игрите, които ще играя, ще са с доста дълги поредица, другите ще са пълно геймплей или някакви такива работи. Не че някакви епизоди ще правя, но да. Така че, мисля след време да почвам като се взема новият процесор, да почвам да стримвам, което ще стане сигурно след нова година вече и нататък. Но има време до тогава, така че сабскрайбвайки се за моят канал, ще откриете доста работи вътре, които може да ви интересуват и може да питате разни въпроси, които могат да ви потребват с компютъра ви, какво трябва да правите, да го чистите или да не го чистите за охлаждане и така нататък. Така че, ако имате някакъв въпрос към мен, просто го задавайте, аз ще ви отговоря в коментарите там някъде или където искате го задайте. Аз ще ви отговоря. Ще вляза в YouTube, тъй като почти всеки ден влизам в YouTube. Не почти, то всеки ден си влизам в YouTube като цяло, не съм спирал, стават доста добре. Това е мястото, което няма посещавам като цяло. Се зажах от Facebook. Така че Facebook страница не съм се направил все още. По-нататък ще има, стига съберем абонати, които ще ни потребват, за да се развием в този канал. Но всъщност с помощите от subscribe също мога да се взема още помощи, процесори и така нататък, тъй като видеокарта няма да апгрейдна скоро, тъй като събрах тези пари и си купих тази. И да, видеокарта за този момент всички игри тъгват на нея, буквално. Ама абсолютно всички и то на утра. Но с изключение на Witcher, на Батмана, извинете, който не мога да я подкарам на утра заради шибания си процесор. Вървя на утра, но с 2-3 фпс надолу във въздуха, като сега долу вече отиват на с 10-20 фпс надолу, разбирате ли? Просто няма смисъл от това, тъй като направих някакво сравнение горе-долу с графиката между Height и WoW, дори гледах в YouTube, така и така каква е разликата. Мисля, че и на WoW е нали, добре игра на играта с хубава графика и така нататък. Така че, надявам, че ви е харесало в този клип. Лайквайте, сабскрайбвайте, аз ще поставя една таблица, която ние сме достигнали нашите постижения за 100, 200, 300 и така. Моето постижение искам да стигна до 30 000, но надали ще стане скоро, така че надявам, че ви е харесало и бай-бай. Ще се видим в следващия епизод, който ще е първият епизод, който ще кача в този канал. Не мога да говоря вече. На The Witcher 3 Wild Hunt, така че да, бай-бай.